Туристическо изложение Уикенд туризъм и фестивал на туристическите забавления и анимации се организират от днес до 13 май в Русе. В сградата на доходното здание са подредени 40 щанда, където се представят туроператори, музеи, институции, общини и посолства. Здравейте, Уикенд туризъм за Русе всъщност е най-важното туристическо изложение, най-важното събитие, което е свързано с популяризирането на туризма не само за града, но и за нашия регион, което се провежда в нашия град и е подкрепено от Министерство на туризма като едно от най-големите изложения и в страната. Фестивалът на туристическите забавления и анимации включва над 120 обекта, разположени в центъра на града. През трите дни там ще бъдат представени различни занаяти и демонстрации. Има и атракции, като шах за деца, велопощадка, стена за катерене, ретрофото. Школата за прабългарски бойни изкуства Багатур представи възстановка на бойни сцени и стрелба с лък. Сред акцентите в събитията днес са кулинарно шоу с Иван Звездев и Биг Бен Парад. Организаторите предвиждат в центъра на града да бъде издигнат и голям балон с горещ въздух. Утре ще има форум посветен на туризма, а вечерта певицата Михайла Маринова ще изнесе концерт. Кулинарното състезание за младежи като шеф-готвачите ще се състои на 13 май. Ще има надпревара Надежда Неслют и Чушки, както и детска дискотека. Изложението и фестивалът ще бъдат закрити вечерта с изпълнение на група Скандал и на рапъра 100 кила. Ще има и светлино дрон-шоу.